Промокод Пакта ви дава 10% отстъпка за игри, играчки и книги в OZON.BG. Линк в описанието. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Стино и добре дошли в днешното видео, в което ще играем Fortnite. От супер много време не съм играл Fortnite. От супер много време не съм играл Fortnite. Просто влизаме в челенджес. И виждате, 4 седмици, една седмица почти изпълнена, другата наполовина. Ама от супер много време не съм играл в Fortnite. И нека влезем да видим какво ще правим. Както виждате, си взех този от стора, имаше някакви нещица, които неща да заредат. Имаше този скин, можех да си го взема от стора за 10 лева. И си го взех с раничката, която е на гърба му. И да. Супер много така ми се разсъка така изведнъж Fortnite. Много от вас ме питат защо няма Fortnite, защо няма стрим. И въпросът е много, отговорът е много прост. Просто защото няма стрим. Има други неща, които са по-продуктивни, които върша по време на стрим. Като например да излезе навън след цял ден затворен вътре в нас, заключен като затворник. Просто пичове вънка, хубаво времето, не е лошо да се излиза, нали? Аз съм постоянно затворен вкъщи и се предполага, че бъде добре да излезна за 30-40 час-2 навънка. Така, чист въздух да подижам, случва ми се, така излизам навънка и се чувствам като куче с някакъв такъв въздух да дишам. Въздух, защото тук вкъщи стаята ми почвам да дишам собствените си изпарения. И става мазъл, става мазъл. Също така искам да ви кажа, че в Озон има огромно намаление на видеоигри. На видеоигри. На всякакви игри. И с промокод PACTAGAME получавате допълнителни 3% отстъпка чрез линка долу в описанието. Отивайте и си напазарувайте нещо много яко. Искам да ми кажете какво сте си напазарували долу в коментарите. Нали? Ще е много яко. Или какво смятате да си купите. PACTAGAME. Отново да кажа. PACTAGAME ви добавя още 3% отстъпка, намаление към вече намалените игри и юнджавки от Gaming Madness в Озон. И да. Сега падам тука, просто на супер на рандом. И да видим дали ще оцелея. Може би, може би. Този път да не са го направили по-голям, бе. Да, те да знам. Те да знам, тук не съм падал толкова много време. Това баскетбол тук бачка ли? Бачка ли? Леле, майко. О, не, не, не! Леле, къв е тоя скин, бе? Къв е тоя скин? Къв е тоя скин? Аз, бая съм изостанал от играта ми, струва на мен. О, вау! О, вау! Добре, тоя скин е много як. Искам го, искам го, искам го, колко пари струва. Друго нещо, като игнорираме тази първа игра, която направихме, друго нещо, което... О, тук има стадион. Отиваме там. Друго нещо, което ще ви кажа, една тайничка, е, че може би... скоро ще имаме тениски, които ще можете да се закупите от някъде, не знам откъде още. Но най-вероятно ще има. Също така ще има един проект, който готва от супер много време. От супер много време не, от няколко седмици, който е свързан с Fortnite. И много скоро ще бъде готов за гледане. Клипче, естествено. Другото нещо, което искам да ви кажа е, че от спонсорираният линк за Fortnite, който се намира долу в описанието, като го цъкнете, може да се случи нещо интересно. Може да не се случи нищо, но може да се случи нещо интересно. Така че идете, цъкнете спонсорираният линк долу в описанието и вижте дали ще се случи нещо интересно. И ако се случи, ми пишете
коментарите. Ако не се случи, следващия път, следващото видео, може би пак ще се случи нещо интересно. Ако пък не сте играли Fortnite, можете от него през спокойно си инсталирате играта напълно безплатно. Ако не знаете, че Fortnite е безплатна, па е павява, разбирате. Тук има някакви неща, аз нямам материали. Тук паднаха ли хора? Това е много интересно, местенци. Тук продават дюнери. Моля да си купа един дюнер. Да си апнеме. Да си апнеме. Тук какво дават? Тук моля. Мале. Колко яко. Кев голям. Преп. Моля ми я през това път. Добре. Хайде поиграем малко футбол. Той центрира! Имаме челлендж за изпълняване! Аре бе! Аз съм професионален футболист. И той се засилва! Контратака и... Чакай, що не ми отчита челленджа? Аз не прочетах какво представлява челленджа. Мислих, че трябва да вкарвам топки гол, че трябва. Имам зверски много челленджа да изпълнявам. Зверски много челленджа. Също така, аз още нещо да ви кажа, така една тайничка, е, че Бадвистин от много време насам има Инстаграм. От тук са поплякали. Бадвистин от много време насам има Инстаграм, за който има линк долу в писанието, който може да последвате. От време на време качвам някакви шантави нещица, които правя докато не играя игри. По времето, през което не играя игри, правя някакви... Ми така. Напрятва такива работи. Такива моменти много ме напряга. Това беше по-зле от мен. Ека пака как съм мръдна, бе. Епа, маначи ме. Бейби! Ех, животно! Ако ми кажеш, това как мина покрай на тоя рамото, ръката е лакет, или каквото е там. Ух! Между другото няма много патрони за снайпера. Трябва да съм внимателен, предпазлив. Дори да ни кажа мишкар. Ай, стига, бе! Що? Така е добре. Добре, бе, защо винаги покрай тях, бе? Как па веднъж от такова разстояние го цепнах в главата и да си остане там? Дойде момента, в който аз ще седна здраво и ще ги убия всичките. В който аз ще взема тази игра, ще победя, ще разбия всички, ще им чупа главите, ще ги унищожа. Ще победя!
преводачата. Това вика. Влизам, убивам двама, трима, четирима и толкова. И толкова. Някой ма се намира да му убие по някакъв магически начин. Не мога разбира. Не разбирам тази игра. Както и да е. Вие знаете, че аз съм си слабичък. Въпросът е, че поиграх малко Fortnite. Въпросът е, че имаш клипчи на Fortnite. Други въпроси. Направихме яки килове. Направихме яки килове. Нямате нищо, с което да кажете, че не е така. Това, че ни победихме. Кой играе за победите, както викат всеки, както всеки слабак вика. Както да скри приятелчета. Озон линка, Fortnite линка, Instagram линка. Ако желаете да видите още интересни неща от мен, такива излагащи мене, загуби и умирания, можете да се абонирате, да лайкнете видеото и да ме нахейтите за това колко съм слаб в играта. Та игра, знаете ли какъв проблем на тази игра? Проблем на тази игра, че не е Battlefield! Проблем на тази игра, че не е Battlefield! Скъпи приятел, аз съм Стино и се видим в следващия епизод. Чао! Чао!